Здравейте на всички, аз съм NoThanks и добре дошли в 8-ми епизод на Quantum Break, уважаеми зрители. Продължаваме напред там, където свършихме с последния епизод. Как се тръгваме от тук е въпроса. И сега разбрахме, че тук явно ще има екшен, че... мой го. Чакай, брат. Този снайпериста е много скандален, аз тук моля да ми на другата страна. Това екшен първи започва от миналия епизод или по-скоро продължава. Чеки. Не мога да целят. Много ми е, може би трябва да се намаля малко сензитивитето на джойстика. За да мога да ги целиме повече. Явно е по-добрият вариант да минем надолу. Добре. Къде е са това, който беше тук цялото? Той идва ми срещаш ли бе? Ела, брат. И гаджето ли е тук? Ела да ме списат. Така. Няма повече, той стигна на там. Къде са батки? Няма фунтално, брат. С кое презареждах? Видяхте ли на толкова хедшот, че така без дори да го планирам направихме? Няма да дойде, аз момчета малко при вас на ръщи. Тук има батка, бе. Тук има батка, бе. Мале, тук има всичко, бе. Добре. Щастие това умря, къде е снайперист? Общо взето снайпер нямам вето. Ела тук, бе. Брат. Те са двама, ли? То го стрелям по кръчето, той не покотим. Ела тук, бе, брат. Чекайте да местим. Ей така. Пат! Не, само няма да умра сега. Много ме кефи, уважаеми зрители, като щупиме времето и като се движиме, се щупва и звука, смисъл, някакво звука се изкривява. Какво става тука, бе? 5 месеца! Абе, днес какви стия, какво се случва? Деяне, машинка, огромни благодарности, бат си за съба 5 месеца подред, подкрепа. Ево. Благодаря ти много. Тук стиките 9 месеца, Мишо 3 месеца, Деян 5 месеца. Хаштаг NoThanks Army. Благодаря и много момчета. Аз в правилния път ли съм също, защото аз искам някъде друго да си тръгна. Тия мога да ги взривяваме, всеки път си го мисля това и всеки път не го правя. Искам в тази врата да влезна, ама не е това пътя. Пише ми Find the way through the garden. Може би от тук слизаме. Скачваме на масата естествено. Пускаме Софи Маринова. Тук е. Тук е грилчето, бе. Не пекте ме една прижолка. Вижте го, бе. Тук още хора, бе. Така, това е последния. With Beth and Dr. Amaral clear, it was time for me to get gone. Така. Сега вече ни е ясно на къде отива. Тук ли трябва да ми е? Да. Идеалисимо! Чакайте, че съм забравил. Какво? От тук може да си изберем някаква кола ли, бе? Achievement unlocked. You're coming with us. You completed Act 3 of Quantum Break. Ламборджини ли са? Много скандално, бе. Уважаеми зрители, пожелавам на всеки един от вас си купи по едно такова Ламборджини и да се съберем някъде и си направим гонки. Сега ще има ли филм? Накрая на всеки акт ли имаше филм?
Сега ще видим. Enter Fact 3. Аз тако оставам джойстик, защото усещам, че нещата отиват на филм. Трябва ли да натисна нещо, брат? Enter Fact 3. Това го разбрахме. О, да. Ай сега да погледнем филм. Не трябваше ли има Junction преди това? Не трябваше ли да има Junction? Да. Имаме Junction първо и след това имаме филм. Чай да видим какъв избор да вземем. Сега гледаме внимателно. Growing inside me. I've been fighting it for 6 hard years. Dr. Amaral was developing a cure for the Cronon syndrome. She was the only one who could administer the treatments that kept my sickness at bay. Paul? And Jack had taken her away from me. How the fuck did this happen, Martin? How is it possible they managed to take her? Paul, this is your illness talking. I'm on your side. Той наистина е доста психопатясал. Easy, Europe. They took her. Without Sophia, there's no chance of a cure. We did all we could. But there are forces within Monarch working against you. And I Ние believe взехме Burke was явно just the много tip в of the много добър iceberg. момент. It wasn't just Joyce that did this. Sir, we've recovered Dr. Amaral's laptop. We have it set up over there if you want to take a look. I'll be right there. И колкото си такова ли лаптопа? Какво ще направи с това лаптоп? Аз ли съм сега? Мой... I want to go over Sophia's figures. If she's right, the fracture is escalating a lot faster than we anticipated. You know the Цената на future. времето се увеличава много Dr. по-бързо. Amaral doesn't. Is the lifeboat even in a viable state for activation? She's trying to convince you the schedule's wrong. Why? To get you to rush this? To make a mistake? The people opposing you. She could be one of them. She isn't. Are you willing to bet the entire plan on that? Това ли е лаптоп? I implore you, hold off on Сега си activation. пуснем ли Let me clean много house текст TV на before лаптопа на this gets доктор? completely out of hand. How do you want to proceed? Привет на всички! Аха. Somebody was working against me. Somebody close. Martin Hatch. Ма как ви държи Sophia джойстик? Amaral. I could only trust one of them. Добре. Кое беше? Това ли беше? Чайте да има този вариант. Immediately. So I have some information about Morton Hatch. Martin had been my closest advisor for years. I began to wonder if that had been a mistake. Sophia's loyal. She's always been loyal. Лоялно ли? I don't think Тя we can лоялно trust между her. другото. The Ние way she като я looks at the взехме, countermeasure like she's seen it before. She knows what it does. Sophia's research had saved my life. Loyalty doesn't run any deeper. я видим тук другия вариант. All right, Amaral. Let's go fix the time machine. I said I'll try. Evidence was mounting against Sophia. I couldn't simply ignore it, despite everything we had been through. And she knew you'd never make it without those treatments. And then she took them away. If she turned against me with what she knew, the damage could be immeasurable. Кое да изберем? Та не ни е предател според мен София. Обаче аз не мисля, че и този Хач е предател. Тъй като реално предателя е тази мацката с косата. С вързаната коса, дето се изберам името. Но може би тъй като така или иначе ние я отвлекохме София, е по-добре да се довериме на негара и да обявиме, че София е предател.
Не знам. Не съм сигурен кой е по-добрия. Изборно избирам това. А, чакайте. Това го натиснахме, за да го... Какво стана сега? You're right. We need to stick to the original plan. Whether Sophia's date is good or not, we can't deviate from that. Clearly we have been compromised. А представете ли си в крайна сметка този негър да се окаже прецакан, т.е. той ни прецакан. Actually, I've already got something on that front. They just pulled this from the security feed. My God, it's her. Who? Her, Martin. She's one of our employees. How the hell? We got too big for you to screen everybody personally. We didn't have an ID on her. Until now. Beth Wilder. She's one of our operatives. We've already got a kill team after, but... We won't be able to kill her. Not yet. How can she be working with Jack? How does she even know him? I told you, Paul, we can't trust our own people. Who knows how deep this goes? Find out. Да, това е тази, която ни помага на нас. Защо избрах името? Защото съм много. It was the first time I'd heard her name, but she had been there in the past. Да. Да. When it all started. Тя го е стреляла в миналото. She'd been there the whole time. Миналото в тази игра Against me from the inside. е много сложно And she понятие. wasn't the only one. А има още. Добре. 38% в the community. Тоест повечето не са се доверили на негъра. Интересно. Добре. Мисля, че е време за филм, уважаеми зрители. Опанете се. Настанете се удобно. Време е за филмериони. Something in there that I need. The lifeboat protocol. What is it that you're so threatened by, Martin? Do I look threatened to you? This is Dr. Amaril's report. The stutters, they're increasing in frequency. What is that? Chronon disrupted life form. Extremely hostile. It's Dr. Kim. Понеже има хора в чата, които пишат някакви неща, няма да отговарям на никой от чата, защото гледаме филм. Трябва да гледам. То се щупва времето и те се слагат тия. За да не ги фаща това спирането на времето. А сега ли почва истинския филм? Сега започва истински филм. Виждам, че Алуна така за копирайт. Всъщност, колкото и странно да звучи, филмите са част от играта. И е напълно свободно. Аз прочетох много, ще не мога да пусна филм в YouTube канала ми. What the fuck. Прочетох много внимателно и нямаме никакъв проблем да... Толкова му има на окото, бе. Много е филм... Много филмиращо око, е, брат. Така че нямаме никакви проблеми с филма. Имаме филм. Here's the hatch. And what did Burke want with it? Well, I don't know. I don't even know what the lifeboat protocol is. It's a sanctuary.
Designed to shelter a list of Monarch's essential personnel to weather the storm until they can develop a solution. Essential personnel. So that means that I'd be on that list, right? Not under Paul Serene's lead, you wouldn't. He's failed to see the value in his own people. Too consumed with grand ideals and delusions. Значи то хач в крайна сметка го подлага под съмнение Пол. Защо толкова рано? Ами защото по-късно ще изчезне. The idea of God. Simply the idea. A being with that much power. The ability to take and give so freely. That kind of control. But should be feared, not worshipped. Yet, people believe in him. Just as people believe in Paul Serene. See, what's so scary about God isn't his control, but rather, if he ever lost it. Там чувствам, че го забият някъде в последствие. He has the chance to fix it, but he's choosing not to. He's choosing to let things end. Name a time. And this is where we come in. We risk too much leaving the keys to the kingdom in one man's hands. Не му е чиста работата на чернокожата машина. There's something called the CFR. It's a crucial key to our survival and must remain safe. But as long as Paul is the only one with access to it, it isn't. With access to the CFR, I would take over, get Monarch back on track, and once I do, restructuring would be in order, Charlie. Restructuring that would see you as my right hand. I'd be on the list. Absolutely. Then I need to go back to Monarch. And that sort of privilege escalation can only be done from the inside. На здраве, уважаеми зрители. Само че аз съм на Ирянче. На здраве сте, Ирянче. I put the island on lockdown, but the pump house on the west side has an old supply tunnel that runs beneath the bay. Чайте, си усиля малко телевизора. Ако се получава някакво ехо, казвайте. Time is of the essence, Charlie. Better get to it. Commander Davis. Sir. Head to the perimeter lab. We're moving forward. Но естествено това сериал, че. Unpredictable, but they're persistent. Erratic, but persistent. I need certainty. If I initiate the protocol, there's no going back. Mr. Serene, something like this. There is no certainty. We've never dealt with it before. How long? We've been running Dr. Amaril's simulations. It's hard to say without her to confirm, but... Just give me a time. The Joyce field could collapse within 8 hours. Някой идват по-бързо малко, но всичко не е. If you're going to proceed, now would be the time to decide. Времето спря. Уоу, това как са го направили в истинския филм. Не е толкова сцепено, колкото е в играта, между другото. Ай, се го оставя във въздуха. Естествено, таблета е на Microsoft. Чакайте сега. Става много интересно. Breathing heavily. И се появява тази котката. От heavy breathing. Привет, привет. Привет, Дани. Привет на всички. Не мога да отговоря, машинки. Гледаме филм. Все пак много хора гледат това после в YouTube. И е странно.
They built it to protect people from the fracture. And the only problem is there's a list, and anyone who's not on it is pretty much fucked. But if we make it back to the mainland, I can get us on the list. All of This entire island is on lockdown. How are we going to do that? Той говори през цялото време с чернокожи. В смисъл всичко, той чува разговор. Alright, if you are lying to me this time, I swear to God. Get off! Tired of shit. I don't know why you're doing this, but I don't have to put your name on shit, motherfucker. What'd you do to him? Какво му направи? Той е някаква нинджа ли, бе? Той го докосна и то сега не мога да диша. I'm gonna tell you why you're gonna put me on that list. I got a pregnant wife at home, and she's the only thing that I am thinking about right now. So if you get in the way of me protecting her, I swear to fucking God, next time, you will not catch your breath. Lead the way. Много интересно, между другото, такива как... Има някакви точки наистина, които като ги натиснеш и направо нещо блокираш на човек и става някакво много скандално. Тия шаолинците правят някакви такива неща. Сега какво това ще ги прецака? Чува се Плахинио, поне според субтитрите. Къде е Плахиниото? – 17 часа след Fracturing Time, след пукнатината във времето. Той има печатък от докторката. Пръстов. We're 5 minutes out, Mr. Hatch. Come to free you, my friend. This imprisonment. С кой говори това? Кой ще спасява? Сега ще разбере, това е много интересно. Той си има негова схема този хач. Той си има негов си план за нещата. И явно ще го разберем в последствие какъв. Я? Ще разберем ли кой е там? Сега ще има взрив. Някакъв слаб взрив. Някакъв мини взрив. How far along is your wife? 3 months. Congratulations. Много е скандално това като стане. Само че във филма, нали? Щари в играта го разбирам, а тук като стане ми е някакво много забъркано. А на него ще не му влияе? Ще там нещо преминава сега. We're under the bay.
Liam? Какво толкова става? Бързо, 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 бързо. Сега ако спре пак време, от тук има дедент ли? Чеса, тя водата уши идваше някакво супер бързо. И сега в един момент вече всичко е някакво супер реляшко и нямаме проблеми да почакаме. You okay? Yeah. Yeah, you? I'm good. When do you get... Get on the fucking ground! Hey, No, we're with Monarch! What don't you understand? No, Get on the ground! Hey, no. Hey, I'm the one that called it in. I'm Hatch's guy. One gun. Yeah. Where's she? She's Chronon scientist. She's important. We have to get her back to Monarch right away. Please. То, що толкова безмислено, аз се стреснах направо. Get the fuck out of here. Now! Yeah. То направо не задава въпроси и директно стреля. Тия субтитри верно почнаха много бързо да се появяват. А тази се казва Фиона ли бе? На Шрек жена му ли е това бе? Shit, you killed him! Fuck! Hey! I didn't know that they were gonna kill him. What was I supposed to do? Huh? You let me on and then you kidnapped me. It's about you, Charlie! Are you stealing this car? Just get the fuck out of here. No, you're gonna need me. I got what I needed out of you. Yeah, I'm getting used to it. Why don't you open your eyes? The world is about to end. I'm trying to do something. Yeah, you're a real hero. Fuck you. Да поизбързат субтитрите, да. Чакай сега тук аз ли играя? Аз толкова размих нещата вече. Игра и филм, че... Тъпто, че от субтитрите разбираме какво ще стане преди да стане, защото избързат. О! Пълна е мъртъв, така ли? И направо го резна това като жабка! Ма си носиме нощчето. Мойко. Значи той изобщо не беше случайно, щом вика, че ще убие с радост ще убие и жена му и дъщеря му. Значи той изобщо не е случайно. А той дори... За всеки случай. Да си знае. Чао, Дани. Всичко добро. Davis and his team. They're all good men. Monarch's finest. Той вижда между другото. What about my treatments? I'm afraid so. А той му много се бъг във времето. Защото не е болен. Jack, he wants me to become you. He wants me to suffer until the end. Joyce and Wilder. But what was troubling me is who got them into Kim's lab. She paid a visit. Why she'll start to be missing.
She knew the treatments were kept. She knew the complexities of your illness. Вижте ли как настроила това хач? And she knew you'd never make it without those treatments. She created them. Then she took them away. Чернокожие е подла работа. What would you like done? Беше иззел отпечатъка специално за да му покаже на това. Чай, какво стана с тия? Много е тъпо с тия субтитри, като идват първо. Имам чувство, че се увеличава дори. Колко време е филм? Мисля, че са по 20 на минутки. Всяка една серийка. Liam? Hey, pal. I'm glad you could make it. I was just telling your girl here how concerned about you we've been. Emily. Тук не е добре. We need to go. Go. What's the rush? То е от още явно. Явно те са много лоши. О, някакви изстрели. А това наше все пак е ранен. Но все пак това е филм, не? Ай, всички са в някаква болница, никой не се намества, никой не вика охрана или нещо такова. Както от всеки един филм, нашия го пребиват в началото, той после откача, след като го смазват от бой. Ето, добре, то охранителя такъв си говори по радио с Дан Зедна. Охо, Увивинио с Кабелинио. Чао, пичага. Много съжалявам. Но не трябва да си лош чичко. Лошите чичковци умират. Задушени от кабели в болница. Майко. Добре, бе, айде се тръгвам вече от тук. И чак сега се сещам. О, аз бях ранен и супер много ме боли. Само някой да не застреля жена. Какви ключове? Добре. Тя не знае нищо, така ли? Тя няма идея, че се случва всичко това. And when I got back, I couldn't find anything. I couldn't find anything to do. And Monarch, they found that useful, and they put me to work. And I swear to God, I couldn't stand being alone. So every Tuesdays and Wednesdays, I would walk down the street because it was the only 2 nights at the bartender. And she wasn't at school. And I told myself every night to ask you out. It took me fucking year. Emily, if Monarch, if they gave me structure, you gave me purpose. I did this to protect you. I did this to Браво, трябва да се действа жестоко за семейството си. And Emily, you have to listen to me. Something terrible is coming, and I will explain to you on the way, but we have to move. О, заваления дъждения. If you will just let me protect you on my side.
Много се зле. Субтитрите са кофти, наистина. Признавам. Субтитрите са кофти. Аз си късам чехал, уважаеми зрители. Това също си го признавам. Но как изпорти кофти тази жената? Хач на пол. Ето, за това говоря. Той вижда пак някакви такова във времето. То защо го изнасяха такъв... It's Pierce. I'm at the perimeter lab. So I have some information about Morton Hatch. I want him apprehended. Immediately. Става си по-интелектно, уважаеми зрители. Свършихме с акт 3. Айде играем, айде играем, айде играем, айде играем. Айде ще ми си играе като жаба. Като жаба. Аре бе, цъкаме и. Цъкаме и, той джойстик се изключил. Джойстик се включва, цъкаме и. Ей, плиз. Включи ли си? Включи се. Сега вече ей работи. Майко. The secret history of time travel. You took the one thing Mr. Serene needed to survive. Вижте го ламата. That made you priority one. Yeah, they made that clear. Monarch lined every escape route with barricades, roadblocks. I had to get to the mainland, but I couldn't do it by car. Needed a new plan. All right, let's go. Beth, I think I'm gonna need a ride. The streets are too hot. Alright, where do you want me? I'll let you know as soon as I Get find some to higher bed ground and get a in good look at Sofia. the situation on the bridge. I think it might be a no-go. Такива нещо. Някакъв... Крайен ресурс. Някъде нагоре ли съм? Gotta get to higher ground. Дай. I'm looking at the bridge right now. Тук, скачи. Monarch. Тук. Чакай бе, брат. Maybe. Or I can pick you up. Let me know. А ти какви филми са тези рисунки на всяка? I'll be a lot better when you get me on that boat. Вижте колко са Monarch's right on сцепени. my ass. I'm not exactly making friends out here. How's Dr. Emerald? Still kicking and screaming. How long do you need to get here? That depends. Let me check. Find the way into the building. Това правя, брат. Make your way through the building. Добре, трябва да преминем през градата. Това не ви прилича на генераторите от това. От Dead by Daylight. Те всички генератори са еднакви. Той в The Last of Us беха също. We still have no visual on Joyce or Wilder. Doing another sweep. I can't stay here long, Jack. You're gonna need to be Ще почех така да се... About that. Прозявам. Recurring theme of the night. I'm looking at the bridge right now. If I go anywhere near that thing, there's gonna be innocent people caught in the crossfire. All right. Any bright ideas? Как ще преминем тогава? Нещо да спреме времето и супер бързо. There's a pier under the bridge. You should be able to meet me there with the boat. Там ли се чакаме? Giant gas sign out front. Can't miss it. It's nice and bright for Monarch to see. There's not a lot of options. Switching to Monarch frequencies. Be in touch soon. And I'll be there in a few minutes. Don't stand me up. Добре. И ние сме там. Тихо. Може да си апгрейднеш някакво умение. Я чакайте да видим. Всъщност, resume game. Къде беше това? How are we getting down there? Where's the fire pole? Уоу, вижте какви неща. Game completion 45%.
Diaries and upgrades. Increase. Cost 4. Уоу, тук има още 2. Тук има още 3. И добре, какво може да апгрейднем? Аз не виждам нещо да може да апгрейднем. Имаме 3 точки. А всичко струва много повече. Оп, това струва 2. Кое струва 2? Focus time. Я чакайте отгоре да ги видим. 4, 6, 4, 6. Time dodge. Jack will recover from damage faster while within the time shield radius. Това не ми харесва. Това е 4. Това е 2. Това е готино. Това е готино. Това ще си го купим. За 2 лева. И сега вече останахме с една точка. Не мисля, че има нещо за една точка. Have you seen anything out of the ordinary? Примерно като това, че времето спира и тръгва. Времето спра. Или не спра. Как? Ще кажа как слезем надолу, виждам стълба. Виждам стълберионе. Аре бе. Не мога да обърнем камерата, искам от другата страна да видя какво става. Тук как слизаме? Той реши да го направи сам. И някой друг ли се позява с мен? Сори, момчета, знам, че е заразяващо много. Ако е някаква причина, си пак ще се позява. Аре бе! Аре бе! Ела тук, брат. Ела тук, че се изнервих. Само няма да мяташ някакви гранати, пичага. Кажете между другото, като стрелям, понеже нали усилих телевизора. Това мога ли да го взрива? Кажете ми, че това може да се взриви. Яс, слай, не. Какво става, брат? Идеално дойде. Перфектно. Не взема ли оръжието? О, това е много по-малко кадър. Ти какво си мислиш, бе, брат? Ти какво си мислиш, бе, брат? Чупат отзад гаджетите и всичко свършва. Полего, къде е момчето? Сега се появи пред мен, нали? И аз само ще го стрелна. Само няма замахваш така, печак. Ай малко. За топките. Ай малко. Майко. Прахме. Чува се идеално при мен и при мен е така. За мен е огромно удоволствие, момчета. Защото е много близко телевизора до микрофона. Аз все пак слушам от телевизора, защото ми е по-приятно. И затова моят микрофон да фане телевизора, затова ви питам. Така че много страдам, че всичко е идеалисимо. Там трябва да отидем, обаче май трябва да отидем първо до тук. Добре. Да я. Айде, Ненчо. Дай моето момче. Не ги мъчи. Уважаеми зрители, между другото, тъй като отиваме към края на този епизод, искам да ви кажа, че
Играем тази игра благодарение на гатачето, така че може да влезете в consoles.bg, ако се интересувате всякакви неща свързани с конзолите, не само с PlayStation, Xbox, Wii и какво ли още не. Така че може да отидете да посетите, да видите какво става. Като нищо може да намерите и някакви познати там. Чайте да му вземем на това. Виждате ли? Те показват. А ти си правят селфи. Какво става тук? Аха, там трябва да ти. Ясно. Батка ли бе, брат? Къде ми е помпата? Какво правим с това такси, бе? Майго! Той не си поплюва, Къде е помпата? No fall. Уважаеми зрители, къде е батка? О, най-слабия, аз застанах пред него! Най-слабия! Ела тук, брат. Айде, бе! Така! Ела ти тук, бе, издрут! Елай ти тук, бе, издрут! Умирам! Чакайте! Не го оцелихме в гащата. Проблем. Така, сега презареждам. Добре. След 1 час игра вече знам с кое копче се презарежда. Чакаме да ми се презаредят гащите. Той май не знае къде съм, което е супер найс. Аре. Вече знае. Обаче това ми се презареди. Майго! Така, какво става, моето момче? Още ли е жив? Вече не е жив. Ела тук, брат, ти си стрелял. Така. Натам ли сме? По-скоро в другата посока. Трябва да се качим там. Добре, уважаеми зрители, с тази прекрасна гледка приключваме този епизод на Quantum Break. За мен е огромно удоволствие, надявам се и за вас. Много интересна игричката и мисля, че според мен идеята да направят някой епизод на стрим е много добра, тъй като когато играя по-дълго, много по-сериозно потъвам в играта. Също така свиквам по-лесно с контролите и виждате какво правим с тия машини. Ако ви е харесало това видео, може да го харесате и вие, ако искате да гледате още много клипове. Не забравяйте да се абонирате, не забравяйте да влезнете и в consoles.bg, защото играем тази игра благодарение на Гатака. Това е всичко от мен. Чао.